Здравейте, съм Black Knight с нов епизод от Случайни битки. В тази битка ще играя с американският Tier 5 среден танк M4 Sherman. Танк, с който до сега не бях вземал Ace Tanker, M-ката. Колкото и смешно да звучи. И затова бях решил, докато играя с един приятел, да подсъкам ми с него, купи си нов екипаж, купих си самия танк, естествено, с модулите и си казах, трябва да взема Ace Tanker с този танк. Малка цел, с малък танк. Тук се опитвам да се правя на скаут, поне зад краста би трябвало да съм невидим за противника, но аз да ги виждам. Тъй като подкрепата ми, виждате, че се движи доста бавничко, нямах много ентусиазъм да се набивам. И след това реших, ще настъпя. Твърде много кампим, трябва да има някаква видимост, но съотборниците ми отказаха да настъпят, което означаваше, че аз нямам работа там сам, срещу най-вероятно голяма част от вражеския отбор. Затова ще се опитам да взема възможно най-много видимост за нашия отбор и да опитам да спечеля някакси тази битка. Ниски тири, знаете, повечето играчи са неопитни или просто като мен не са особено добри. Искам да съм прекалено агресивен, тъй като не си спомнях между другото на този етап какво точно разполагаше Шермана като качества. Не го бях играл доста отдавна. Но скаутването ми се изплаща, така да се каже, доста добре. Има един вражески КВ-222, който аз не мога да оцеля в момента, но очевидно единствената му цел в живота е да спами голд. Взел си е премиум танк, за да спами голд заряди. Гениално. Сигурно играе за статс. Мога да му дам една идея да играе за статс и да се научи първо да играе. Тук видях вражески Т-34, който фармеше отбора ми. Трябва да го оплаша. За съжаление, този снаряд отиде някъде. Никой не знае къде отиде този снаряд, но трябваше да опитам да помогна срещу това Т-34. За начало започна да го оцелвам. Не успях да го тракна, много лоши стрел от моя страна. Много лоши стрел от моя страна отново. Да видим, Т-34-ката се заклещи сама. Нямам никаква идея защо направи тази глупост, но се надявам да получим подкрепа поне от, може би, от артилерията. Даде ми стрелична броня, получи един мистер в стрелична броня. Това е много глупава грешка от негова страна, въпреки че от този ъгъл няма как да ми даде нещо друго, освен някой ъгъл на бронята, който аз просто ще пробия. Задържам го, тъй като Чърчил е ръчна и в момента привлича вниманието на останалите, а не искам противника да има шанс да стреля по ужасен стрел от моя страна. Бях ударен, поне не е сгол този път. Депресията ми не стига и артилерията ми мисна, което е доста голям късмет. Този Чърчил не мисля, че изкара много дълго. Трябва да намеря начин да стрелям по Т-34-ката без да фейлвам. Зареждам голда. Искам да я пробия от един път и да я премахна от тази битка. След това обаче се отказах и си казах, чакай, Чърчил е беда. Трябва да помогна на този Чърчил. Обаче тази Т-34-ка малко ме притеснява. Опитах се да убедя КВ-1-то, че трябва да пушне. Обаче малко новобранец все още и няма толкова голяма смелост, което е обяснимо. Всеки нов играч не би бил твърде толкова смел да се набива сам и да рискува да бъде убит. Надявах се някога да получим подкрепа, Чърчила загина и чаках Т-34-ката просто да сбърка, но така и не се случваше това нещо. Очевидно съзнаваше този Т-34, че не е в много изгодна ситуация. Трябва просто да чака. Сега обаче реши да се подаде и ме разкри за противникови отбор. Тук обаче приближава Panzer 4H. Предсняваме това каве да не е на хълма. Рискувах с бърз изстрел и се изтеглих преди да бъда ударен. И ой, подкрепа, така че за сега държа видимостта на отбора. Хайде, знам, че искаш да се подадеш. Т-34-ката пак си излезна. Някой да убие тази Т-34-ка, защо още е жива? Не може само аз да трябва да я премахвам.
Чудно, обаче аз ще трябва да съм. Кавел Панзер 4H беше премахнат от моят съотборник. Да, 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 да е напред. Лоши стрел от моя страна. Още един лоши стрел. Не ми вървеше с стрелбата. Не го изпълнявах много добре, но благодаря на Стуга успяхме да ги премахнем. Да видим сега дали няма спот на противника. Скрит обаче зад вражеския танк. Този Панзер 4H вероятно е очаквал да стреля по мен, но не му се получи. Резултатът е равен, което не е никак успокояващо. Исках КВ1-то да пушне с мен, защото не исках да съм сам. Ако сме двама, противника ще има по-малки шансове да ни победи, отколкото ако съм соло. Просто някой трябваше да малко така да се каже да го бейтне, защото не можех да си позволя да взимам демидж повече. Успях да го оцеля, тъй като той ме спами с голд и аз го спаме с голд. Обаче няма да взема втори изстрел, затова вече е време да почна да настъпвам. Направя това, което М4 може да направи, да настъпя, да намеря позиция и да елиминирам това КВ-222. Спрених малко траекторията, тъй като не знам артилерията какво очаква. Бях спотнат от този Чърчил в средата. Това не е никак добра новина. Успях да баунсна. Отново голд снаряд по мен. И аз пропуснах. Артилерията също пропусна. И КВ-1-ца дали ще успее да го вземе? Не. Аз пропуснах отново. Много мисове в тази битка направих. Мисля, че до сега трябваше да съм направил поне още... Бе, доста демидж трябваше да съм направил още. Както и да го погледнете. Артилерията ме сплашна и не мога да си позволя да взимам повече хитове. Това КВ ми даде чудесна мишена. Сега съм на голд, може би трябваше да скуча на нормални снаряди, но дърпам назад, повече ме притеснява артилерията да не ме фокусира. И до този момент не особено впечатляваща битка. Не съм също... Оооо! Това е КВ1С. Аз съм на нормални снаряди и съм спотнат, което означава, че артилерията се цели в мен някъде. И трябва нещо да направя, за да променя хода на тази битка. Не мога да оставя съотборници си, за да спечелят това сражение. Артилерията ме мисна, което ми е, се отчита като огромен късмет. Успях да взема 200 асиста срещу КВ-1С. Сега ще се върна, след като най-вероятно очакваха, че ще тръгна на тази посока. Опитах се да ги подлъжа, така да се каже. И да видим тук през храстите, дали не мога да изненадам КВ-1С. Би било много хубаво. Лошото е, че не виждам нищо през тези храсти. Трябва това КВ-1С да бъде спотнато, но предсняваме, че Чърчил ще ме спотне. Не го виждам, нямам живот за да се натигравам. И някъде в този момент ще си кажа какво пак толкова, каквото стане. Трябва да се атакува, не може само да се чака. Въпреки, че е по-хубаво да изчакаш противника да сбърка, отколкото да се набиеш като идиот. Все още изчаквам. Просто нямам смелостта да атакувам, защото пак казвам, съм на малко живот, на 44. Дори трябва не, лесно ще ме пробият. Дори трябва да само да ме сплашне някъде по-силничко артилерията, да ме цапне, да без да ме пробие. И ще ме вземат. О, това не беше хубаво. Моят КВ-1 е в много неизгодна ситуация и беше ударен. За щастие успя да удари Бишопа. И сега знаем какво ни очаква. Чърчила знам къде е, КВ-1 е ориентировачно. Бишопа и Чърчила трябва да бъдат убити. Приоритетната мишена за мен е Бишопа, защото може да ме сплашне. Не трябва да се подам. Виждам този Бишоп. Успях да го ударя един път. Чърчила се прицелва. Банснах. Това беше голям риск, но нямаше какво друго да направя. Трябваше да рискувам, защото не мога да се надстрелвам с този вражески танк, ако може да включи на голд и да ме пробие елементарно. Така че мисля, че постъпих най-разумно, като убих Бишопа и избягах. Сега ще се изтегля и ще го примамя към съотборниците ми, които ще са много по-ефективни в тази ситуация според мен, отколкото аз бих бил. Ако се опитам да се настрелвам, отделно имате още една артилерия. Така че изравних числеността на артилериите, ако не е друго. И сега ще завъртя моя танк и ще взема разузнавателна позиция, така да се каже, очаквайки да срещна вражеския танк. Не трябва да бъда спотнат от противниковия Чърчил. Трябва да го спотна и ако мога да нанеса максимално много щети по него, без да взимам обратно щети. Което няма да е естествено никак лесно, защото имайте в предвид, че много е вероятно да бъда спотнат, ако битката продължава по този начин. Имаме 5 минути да спечелим това сражение. КВ-1С се появи, не мога обаче да направя абсолютно нищо по въпроса. Трябва Панзер 4
и Туга и Гърлето да се справят. Ето го Черчила. Сега ще дръпна назад. И в момента не би трябвало да бъда спотнат. Целя се челно в купола, където е най-слабата част на бронята му. И за сега пробивността ми работи. Продължавам. Обърнал съм на гол, защото усещам, че нещата не се развият много в моя полза. Черчил ме стреля с нормални снаряди. Доджнах. Стук 4 трябва да ми помогне, ако искаме да имаме шанс срещу този Черчил. Бягам при артилерията и че Черчила да са ме намерили на позиция, откъдето да ме обстрелва. Трябва да се изтегля максимално бързо за тази къща, защото няма да успея да се изтегля зад хълма. И да видим, Черчила не гледа мен, но аз гледам него. Отлична игра от страна на този стук 4, успя да прибави противника и успяхме да разделим демиджа максимално, за да можем да вземем минимален демидж и двамата да останем живи. До тук добре, сега остава да се справим с едно OE Experimental и с един бишоп. Още един бишоп, който между другото е само 4 кила. Така че този бишоп най-вероятно е играл доста добре. Или поне е бил доста ефективен на моментите, които е трябвало да бъде. Лошото е, че загубихме артилерията си и това никак не ни помага. Сега, няма как да се надстрелвам с OE Experimental, който може да ме ланшотне без никакъв проблем. С един експлозив снаряд. Отново съм на голд. Да, много голд спаме, но съжалявам, това е OE Experimental и ситуацията изискаше да съм ефективен във всеки един от моите изстрели. Защото не можех да си позволя нито един мис при стрелбата по Черчила. Един изстрел по-малко можеше да ни коста битката. Един неточен изстрел. А аз така или иначе не оцелвах всеки изстрел. Бишопът ще бъде елиминиран от Стуга. Поне се надявах. И сега трябва да се справим с това OE. Молех се наистина Стуга да успее да елиминира бишопа и успя. Отлична работа. Сега, трябва да намеря ъгъл, от който да стрелям по ОИ-то, без да взимам демидж. Лошото е, че Стук 4-ката се прости с живота си. Няма ъгъл, който да минеш, за да не те пробия. И тук за малко да бъда оцелен. И беше въпрос на време просто някой от моите съборници да вземе вражеския танк. И така, да спечелим тази битка. Тук, общо взето, с родилни мъки взехме това сражение. Мисля, че направих много грешки, но успях в крайна сметка да компенсирам за тях, като допринесах за победата в края на битката. То беше първото сражение, което ви показвам, така че преминавам след крайните резултати към второто. И продължаваме с втората битка, където ще наблюдаваме Bad Boy 69 с неговият M4A1 Revver Lorise Tier 8 френски премиум танк. При това среден танк, който всъщност аз бих го определил като една голяма мишена с доста голямо оръдие обаче. Много, много брутално удря, ето това причинява това оръдие. За Tier 8 среден танк това е доста ефективно. Много интересна боя е сложил на своя танк Бедбой. Оу, това заболя. Оу, това още повече заболя. Това... М41 успя да аморакне Стандарт Би. Вероятно Бедбой щупи боекомплекта на Стандарт Бито и след това М41 просто трябваше да оцели същият модул. Очевидно никой не е обяснил на играча, играещ Стандарт Бич, че това всъщност е Леопард прототип с по-различна релодинг механика. Опитва се да пиква тук за тъгала Bad Boy, но между другото има два марка в Excellence, доста добре явно играе този танк. Аз доста добре фидвам противника с този танк, но той очевидно се справя добре с него. И както казах, има доста странна боя, не знам каква е. О, отлична позиция от къде да стреля по тези противници, които се опитват да пушат неговото проджето. Трябва да опита, може би, наистина да премахне първоначално Лорейна, който е реално по-опасен. Так само, че не трябва да пада. За съжаление няма позиция от къде да го направи. Проджетото добре се справи, съхранявайки пълната си живот поне. За
да могат да се опитат да се справят и с Муца, който няма да е особено труден за побеждаване. Този танк мисля, че е отпаднал от към качество доста отдавна. Тук е един брутален изстрел в купола буквално. Много, много болезнено. А този танк беше пуснат с доста големи амбиции да е изключително добър снайперист. Виждате на мини колко добре снайпва на този мап за тир двойки. Общо взето, така би го определил. Но, както виждате, играем тир 9, в случая се играе тир 9 и 8, че и тир 10 има. Този изстрел нямам никаква идея дали стигна до там и дали проби, но ще стане ясно в крайните резултати, които ще видите след края на битката. Да видим, ще успее ли да намери нов изстрел в някой вражески танк. Беше спотнат за кратко, така че може би е добре да изчака известно време преди да се подаде отново, защото противника най-вероятно чака вече на този ъгъл. Този скорпион обаче е много примамлива мишена. Убеден съм. Просто се изкушава да намери изстрел в него. Не беше спотът, между другото. Хайде, скорпионче, знам, че искаш да се подадеш. Не намира позиция откъде да стреля по него. Булдога добре държи хълма за сега. С известна подкрепа, естествено, но все пак го задържа, което е полезно за отбора. Тук беше спотнат, трябва да се скрие преди артилерията да си го хареса, защото ревърлористът е малко магнит за артилерийска стрела. Дори за хексплозив снаряди понякога. Може би тази позиция вече не е много подходяща, защото няма мишени по които да стреля. Естервито е доста оптимистично застанал на средата на картата. Мисля, че подценява калибъра на уръдията, но даже се движи в сич мод, което не знам как да го тълкувам. Ето го този обект, който обаче трудно ще бъде пробит от ревърлорисето. Не и с неговата пробивност. Сега ще бъчвам, успя да го тракне, което беше доста полезно. Това не оцели, със сигурност. Естервито стреля, може би... Може той да е пробил. Но ревърлорисето сигурност не е пробил. Тук ще едно се крие, което е, меко казвам, смешно, просто че този танк има реално доста добра броня. Булдога беше елиминиран. Но той свърши своята работа, успя да амуракне Стандарт Бито. Ето и купола на Стандарт Бито, къде е останал. Трябва да внимава за вражеските танкове тук, но трябва и да помогне на съотборници си, за да се справят с вражеските тежки танкове, които очевидно се справят по-добре от необходимост. Оу! Това беше доста брутален изстрел в Скорпион Джито. 451 е доста добър рол. Като си има в пред, че 400 е алфата на това. Също 390 е алфата на това уръдие. Трябва да внимава да не го стрелят от дясно, но пък е разумно да не подава на същия тъгъл. Завоевателят може да е известен проблем, но първо трябва да премахне други танка. Виж ти! Намерихме си прасенце. За съжаление, само за 376 демидж. И прасенцето се скри бързичко, защото щеше рязко да остане без живот и да отиде да играе друг танк. А може би даже да играе истински танк, а не артилерийка. От тук идеален ъгъл, от който да стреля по обекта. За съжаление обаче беше спотнат от магическите феички. И беше ударен, няма какво да направи. Честно, кой го спотна? Виждате, магическите феички много спотват. Добър опит за изстрел в следващата броня, обаче мисля, че убийството на раняването на мерача всъщност обърка изстрела му. Трябва да се премести, защото артилерията най-вероятно го дебне. О, виж ти. Емил 2. Който може да отиде да играе друг танк. Естествено беше елиминиран от Фердинанд. Ето как е бил спотнат. Имало е Т-28 тук долу. Това обяснява как е бил спотнат. И аз естествено
говоря глупости от време на време. Ще се дръпне. Битката не се развива много добре. Като цяло, демиджът, който вкара, е доста добър за този танк, но това не е достатъчно, за да спечели. Между другото, що спот на Конкурър, този завоевател, този Конкурър, който спотна и него, но и стройката трябва да получи някаква подкрепа, иначе няма да се справи с този Конкурър сама. Поне не би трябвало. Тук неговият приятел сестер Вито е в сериозна беда. М41 се опитва да го спипа. За щастие Т-28 се е преместил. Лошото е, че не вижда никой. И предстои естервито най-вероятно да защитава базата. Два тежки танка са спрели срещу завоевателя. Да видим Т-28-цата прототип къде ще се появи. Най-вероятно ще се обърне към изстройката. Или ще се опита да вземе хълма. За мен това са позициите, които могат да вземат вражеските танкове при тази ситуация. Губят с един танк, което никак не е полезно за отбора, но няма какво да направи. О! Изненадваща атака по фланга. Лошото в тази ситуация е, че няма позиция откъде да стреля по епетицията, но има позиция откъде да гръмне прототипа. Сега би било хубаво, ако... Ще да кажа, ако е стервито го удари, но и ВК-то става. Отлично изпълнение от страна на това ВК. Добра ориентация по картата. Завоевателя е в позиция, откъдато може да бъде виждан вече. Лошото е, че не може да наведе толкова много уредието си бедбой. Трябва да намери позиция, от която да стреля без да бъде спотнат, иначе ще бъде в сериозна беда. Артилерията със сигурност ще се опита да го удари. О, няма артилерия! Опита се да каже на Иса да не се бие с завоевателя, защото Конкурър ще му... ще го бие. Със сигурност Конкурър ще убие Иса, освен ако Иса не му, няма най-невероятния късмет на света. Даже не съм разбрал кога са убили артилерията, понеже се опитам да следя действията на Бедбой без да гледам картата, което е глупаво, ако трябва да съм честен. И естествено, каза на стройката да не се бие, и познайте какво направи стройката. Отиде да се бие. Очевидно английският му не е много добър. Къде обаче този Юдес? Това е големият въпрос. Къде се е скрил Юдеса? Защото е бил спотнат, но вече не е. И то от доста време. Артилерията няма как да помогне срещу Конкурър, но има как да помогне срещу другите танкове, като например този лек танк. Който беше изпарен. Отлична работа в екип. Артилерията плюс двата танка от взвода удариха този вражески лек танк и нещата завършиха много зле. Ще се опита естервито да скаутне, но мисля, че видя се има по-добър камуфлаж. Опит за стрелба. ВК-то се наценява. О, този Юдес много наценява боеспособността си. Но за сега е доста ефективен, успя да вкара доста изстрели, без да понесе много демидж, но това ще е всичко, което ще направи в тази битка. И стройката загина. За съжаление, не успяха да елиминират Юдеса. Конкурър сега вече е доста сериозна, е доста сериозна заплаха. Трябва да побърза с това Ревер Лорисен и да направи нещо, но все пак това не е танк, който трябва да кери битката. Много добре стрелва в Кампандурата. 440 демидж с един стрел, това е много добре за този танк. Още че Естеравито сега ще бъде в много неизгодна ситуация, на път е да бъде обстрелвано. Той обаче не се дава без бой, Юдес обаче ще атакува Естеравито в гърба. Трябва Бедбой да опита да му помогне или поне да вземе Юдеса, ако Естеравито не успее да оцелее. О, отлична игра от страна Естеравито. Успя да се справи с този Юдес, много много добре. Сега е добър момент, добра маневра от страна на Бедбой, успя да вземе по-добра позиция. Между другото,
Нещо, което ми прави впечатление, че STRV-то е доста по-агресивен, отколкото игра като стил на игра, отколкото може би 90% от играчите са с подобни танк дестройери, които просто чакат цяла битка за един крас, чакат нещо да се случи. И после мърморят, че отбора им съквал. Отново молба към съотборник, насочена към ВК-то. Моля ти се, не фидвай противника с още експириенс, просто дай време на Естервито и на Ревалорисито да вкарат демидж на противника, защото това ВК между другото в момента ги държи спотнати и няма от какво се притеснява. Този конкурър не знам защо все още стои тук. Трябваше да е сменил позицията много отдавна, Фердинанта също. Разумна Фердината се крие. Проблемът им е, че в крайна сметка битката ще завърши в с кап, ако не направят нищо тези танкове. Ако го направят, ще бъдат абсолютно разбити. В момента Бетбой е между другото много лошо бейтва изстрел към собствения му съотборник. О, тук не успя да пробие. Трябва да спре да го бута. Може би се опита да покрия частично съотборника си по този начин. А от това беше много разочароващ стрел. Тракване, което може би ще... Тази битка им чувство ще завърши с кап. Ако някой не направи нещо... О, Естервито се дръпна от капа. Очевидно ще бъде no cap kill all. Това е смело решение. Голяма дупка в долната поча. Сега обаче и двамата са на по един хит. И не могат да си позволят да понасят повече хитове. Това... Bad Boy беше лошо отиграване от страна на Estervito, защото бяхте спечелили битката. Estervito не трябваше да напуска това сражение, не трябваше да напуска капа. Капа беше взет. Нямаше смисъл да напускате капа, при условие, че чакате да капнете и да спечелите. Нищо, че нямаше да изфармете всичкия този демидж. Между другото, добра битка за теб, над 7400 демидж е доста, доста добра за Ревар Лорис срещу деветки. Да видим. Може би ако превключи на Estervito би било хубаво, иначе да си гледаш взривения танк няма да помогне особено на отбора. Да видим какво ще направи конкурера. Артилерията трябва нещо да направи в това сражение, за да спечелят. Ако артилерията влезеше в капа, щяха да имат шанс да спечелят, това обаче няма да го постигнат най-вероятно. Или пък не. Дали този конкурер току-що не захвърли тази битка? Няма логично обяснение за действията на този конкурър в този момент. Този конкурър трябваше просто да се махне, за да докара битката поне до равен, за да не загубят тази битка. А в момента те дадоха победата на артилерията. След като няма никаква идея къде е тази артилерия, това беше много глупаво, защото артилерията има много по-малък шанс да го спотне, но правят се грешки, може би очаквал, че ще успее да хване Estervito. За съжаление, трябва да осъзнае, че конкурера няма никакъв камуфлаж сравнение с Estervito, а Estervito може да стои така на открито и да не го вижда никой. Това беше битката, надявам се да ви е харесала. Благодаря на Bad Boy отново за този и за този реплей. И ще премина към следващата битка. И след като сме го подкарали на френски танкове, ето една битка с моят AMX M451, френският тежък танк на Tier 9, без барабан обаче, тъй като AMX 50-120 е танкът с барабан. Пак е тежък танк, въпреки че това е много спорно, но все пак доста повече харесвам този, отколкото AMX-а, може би просто на лична гледна точка. Тук виждам самото начало едно Ревалорисе, танк, който играх в предишната битка, той ме баунсна, аз обаче дали го пробих е голяма мистерия. Между другото, играйки с тежки танкове, се надявах да изпълня 15-та мисия за тежки танкове. Играйки с този танк, надявах да изпълня 15-та мисия за ТПЦ-5А, всъщност, да, не съм изпълнил още тези мисии. Не съм си играл също да го правя, така че реших с, докато помагам на ми приятел да си апгрейдват обект 257, да опитам да изпълня и тази мисия.
Тук се подадох може би много глупаво. Банснах, но естествено и контрабанснах, така да се каже. Виждам, че отдолу има доста сериозна концентрация на вражески танкове. Има две Т-10-ки, двамата играчи са доста компетентни, като един, дори се, така да се каже, се води уникум. Но ще трябва да блокирам и вкарам и поема доста демидж, за да бъда, за да мога да изпълня тази мисия. Трябва да направя 12 000. Така че ще е много важно дали първи онзи изстрел срещу реверолисто трябва да го буря за попадение, защото може да се окаже решаващ в по-късен етап от битката. Дали ще бъде обаче, това е съвсем друг въпрос. Сега виждам тук този обект 430, който стреля с нормален снаряд по мен. Тук удари реверолисто, което се дължиш на факта, че аз блокирах между другото, за което съжалявам. Попречих на моят съотборник да се изтегли на време. И естествено, противник като бърна на голд, понеже скилът е нещо много трудно да се придобие. Опитах се да стрелям, много лош изстрел. Нямам намерение да обръщам на голд, за да стрелям по моите противници. Искам да спася моят съотборник, който да му дам някакъв шанс. Това съжение тук дадох много, много глупаво бронята си на противника. Поправям я твърде бавно и дадох демидж, който не трябваше да взимам. Ще се опитам да стрелям по противника тук. Няма да успея, нямам видимост, отказах се. Много-много нескопосано изпълнение към този момент на тази мисия. Но нищо не е свършило, битката все още продължава. Тук реверолисто дава малък щит, тази Т-10-ка. Получи един тупаник от мен. Трябва да започна да вкарам демидж, не само да блокирам, за да изпълня, въпреки че моят танк се справя отлично към този момент с тази задача. Един изстрел в капандурата на 430-ката не сработи, за съжаление. Надявах се да успея да взема повече изстрели във вражески танкове. Този центурион ми дава невероятно добри изстрели в долната си плоча, като Т-95 постепенно започва да настъпва, което означава, че скоро ще имаме позиция да стреляме. Тук отново центуриона ви даде тази долна плоча и обект 430 отново ме стреля с проклетия си голд. Очевидно това е единствен начин, по който може да вкарва демидж на моя танк, което не е точно така. Тази шестица се опитва да ме стреля, няма никакъв шанс да ме пробие. Естествено аз без никакъв проблем пробивам долната му плоча, при условие, че съм под него. Ще жертвам един хит, за да взема тази Т-10-ка. Премахвайки и двете Т-10-ки от битката, елиминирахме ударната сила от към тежки танкове на противника. Трябва сега да се справя някакси с това обект. Уцелих капандурата му и най-после той се отказа, моят съотборник беше премахнат в тази битка. И стройката вярвам, че се справи с този центурион. Трябва да се справя с Т-34-ката, което е много по-опасен танк. Стрелят ме с високо експлозивни снаряди, между трябва да взема и малко демидж. Не мога да си позволя да остана само на този демидж, който имам в момента, защото съм много... Близко съм, но не е достатъчно до изпълнението на мисията. Трябва да направя поне... Още поне до 6000 демидж трябва да направя, ако остана в тези условия, което няма да е много лесно, особено когато Лорена не ми дава хитове, но тези четвърката ми предостави този малък демидж. Онзи изстрел започва да става все по- и по-важен между другото, като е спорно дали е влезнал, но очаквам скоро да успея да открия шот в... Ще дам един хит на дабл на този Waffen Trigger, като се надявах да го балансна, за съжаление обаче не успях. И в момента съм на 200 животи и не мога да си позволя да взема нито един изстрел от тук нататък, ако не го автоматично бансна. Лошото е, че в Waffentrigger е BS Gold, само че аз го фармя в този момент. Той е банснал от Т-95. Асистенцията не се бори, така че в момента съм около 10 000 и имам доста поет демидж, около 1700, така че много е важно в момента онзи изстрел дали е бил успешен. Waffentrigger остана жив, трябва да успитам поне да го взема, за да си помогна малко. И успях да го взема. И сега остава най-важният въпрос. Успях ли да оцеля онова реверолисе? Ще разберете в крайните резултати. Няма да го спомня, ще трябва да ги видите. Но до този момент се справих отлично с поемането, блокирането и вкарването на демидж, като в края вече свърших нормалните среди и започнах да бия на голд, така че не съм фармил голд за тази мисия. Това бяха битките за този клип, надявам се да сте ви харесали и до следващия път.